Здравейте хора, знам, че мина времето, както последно направих клип в този канал, но сега в момента имам контент, който мога да покажа и в идните дни също ще правя клипове, така че ще има качени. Трябва само да следите канала. Това, което днеска искам да ви покажа, е една колекция, която наскоро успях да завърша на видеокасети, и това, разбира се, е Кошмарите на Елм Стрийт. Тези, които са ме последвали в моята група във Facebook, знаят за какво говоря, но сега реших да направя просто видео също. Нека да започнем. Предполагам, сте запознати с самият франчайз за Фредди Крюгер, който е един от любимите ми франчайзове до този момент. Нека да започнем. Първият филм, разбира се, първият Кошмарите на Елм Стрийт. Той няма българско издание, затова си го купих от Англия, както се вижда и по знака тук. Курицата и артворка са много готини. Това е от тази страна. Това е, което се вижда отзад. Касетата изглежда по този начин, както виждате, вече съм я и гледал. Следващият, разбира се, е Кошмарите на Елм Стрийт 2. Отново UK-ско издание. Това се вижда от тази страна. На това, което се вижда отзад. И съответно така изглежда и самата касета. Това е и третият филм от поредицата, който мисля, че е доста добър филм, за разлика от предишния, който също не беше лош, но предпочитам този пред него. Това е от тази страна и това е, което се вижда отзад. И това отново е касетата. Тези, които най-много ми харесват като дизайн, са на четвъртия и съответно на петия филм. Ще видите след малко и следващия. Това е корицата на петия филм. Артворка, червения бакграунд, всичко изглежда уникално. Това е от тази страна. И това е, което се вижда отзад. И съответно касетата. И разбира се, дизайнът е абсолютно същия и на петия филм, както вече споменах. Днес най-вероятно ще изгледам него. Това е, което се вижда и отзад. И стикерът е абсолютно същия. И сега минаваме към българските версии на Кошмарите на Елм Стрийт, които само последните два са излизали в България. Това е Смъртта на Фредди. Обожавам този артворк на корицата. Това може би е най-рядката видеокасета в моята колекция. Това е, което се вижда отпред, това е, което се вижда от тази част и отзад имаме доста снимки от филма. И касетата изглежда по този начин. Супер артворк. И последното, седмия филм, това е Нови кошмари на Уес Крейвън на Мултивидеоцентър, докато Смъртта на Фредди е на Мейстар. Това е, което имаме като запредна корица. Това е, което се вижда от тази страна. И това е, което се вижда отзад. Също доста интересен филм. И така изглежда и самата касета. Така. Това е самата поредица. От 1 до 7. И очаквате скоро моя клип и за Хелоуин поредицата, който най-вероятно ще бъде качен утре или други ден, или най-късно в понеделник. Така че благодаря ви, че гледахте, абонирайте се за канала, коментирайте, споделяйте и ще се видим пак. Чао, чао!